Отиваме в Копривщица, защото там започнаха тържествата, с които ще се отбележат 136 години от избухване на Априлското въстание. Част от организираните събития ще бъде и опит за рекорд на Гинес. В Копривщица ще бъде представен огромен юнашки тиган, в който ще бъдат сготвени традиционни български гозби. Във Възрожденския град е и Ивелина Николова, която ще ни разкаже и повече за кулинарния рекорд. Добро утро, Ива! Добро утро! Намирам се на мястото, където може да видите официалната кандидатура на България за това да представи най-големият български тиган. Тук в Копривщица наистина от 2 дни текат празници, всички хора с приповдигнато настроение, града е пълен, така че туроператорите могат да се похвалят с една добра посещаемост. Сега основната заслуга за това да кандидатстваме за книгите на Гинес е на господин Ангел Ангелов. Добро утро! Добро утро! Кажете ни как се роди идеята? Добре е да има един огън, много приятели и нещо да сложиш на огъня. И когато приятелите са много, трябва и голям тиган. Това е идеята, да се съберем около огъня, да се позгреем, да се повеселим и Гинес е лесна работа. Сега да ни кажете, от 7 часа започнахте подготовката огъня. Какво има в момента, какво сложихте в тигана? Предстои да сложим и лука, виждам. Значи подготвяме днешната рецепта, която е пилешки филенца с моркови, лук, стар, пресен лук и няколко тайни подправки. Започнахме с морковите. След малко слагаме стария лук, след това месото. Казвате, че трудно... казвате, че трудно се бърка, понеже огъня пари. Да, вчера имаше вятър и така отвяваше топлината на една страна. Но днес е по-тихо и се усеща от всякъде горещината. Ние приготвихме 3 кубика дърва, оказа се, че днес ще ги свършим заедно с една каруца изрезки. Утре ще зареждаме явно повече дърва. Много дърва отидат, но и е много приятно. Нека сега да пристъпим към слагането и на лука. И тук има гайдар, който казвате, че е тук, защото когато той свири, по-лесно се бъде. Много по-лесно се издържа около огъна. Пък и приятелство без гайда докъде? Много дими пушаха, как издържате? Залютява на очите дори. Знаете ли, вчера си чудех защо си го причиних това. Обаче децата, които минават тук, родителите, никой не видях да се намръщи като види това съоръжение. Всеки му се радва по някакъв свой начин. И точно за това си го причиняваме и се веселим. От какво е направен самият тиган? Тиган е направен от стомана марка 316, наричаща медицинска стомана, 78 кг, бертвано дъно. В една пловдивска фирма така повярваха на щурата идея, защото честно казано малко трудно е да се възприеме наведнъж да се произведе. Но ли някой би се съгласил да направи подобно нещо? Не трудно, но им се струва сериозно. Като им говоря за тиган на широк 1,50 и те казват, хубаво, какво ще го правиш? Защо точно 1,50? Това е препоръката на хората, които ми помогнаха да направим проекта. Защото се оказа, че не е само да огънеш ламарина в кръг и да има дъно. Над 1,50 вече става изключително сложно да се поддържа равномерен огън. Сега колко като килограми вътре има продукти, можем ли да кажем? Има 30 кг чушки, 30 кг моркови, 45 кг пилешко филе, зелен лук 110 връзки, една каруца зеленчуци. Да покажем нещо и за дръжката. Юнашки тиган пише на нея. От какво е изработена? Юнашки тиган, да, това е изработено от един местен дърводелец. Той направи масите. Найден, но известен като байнач. Изключително интересен човек. Дръжките, бъркалките, всичко, което виждате дървено тук е направено от него. Какво ви казаха хората, когато опитаха от гозбите? Аз се радвам, че нито един не каза, че не му харесва. Вчера беше, между другото, много особена манджа. 7 вида лук с обезкостена свинска плешка. Стана страхотно. Свърши. И днес със сигурност ще бъде така. Предполагам, че отново ще свържи. Разкажете ни повече за кандидатурата. Кога трябва да стане замерването, в присъствието на кого? Изискването на Гинес е да има по определен начин замерване с калибрирани уреди, да се подпишат 2 клетвени декларации и ако е възможно документацията да бъде заверена от нотариус. Утре ще има 2 човека тук, като един с инженерно образование, които ще
мерят. Нотариус Цветанка Симеонова от София ще присъства на всичко и след това ще завери документацията. Превеждаме на английски и изпращаме. Сега имаме въпрос в студиото, да. Да ни кажат все пак и рецептата, защото изглежда много апетитно това, което се готви. Вики, аз ще попитам, но има и някои тайни, така че не е ясно дали ще ни разкриете пълната рецепта. Не, няма тайни. Това е не готвенето на баба, готвенето на дядо. Бързото готвене на по-висока температура, неща, които са предимно за похапване. Тук не говорим за супички, яхнийки и други неща. Говорим за месце, лук, зеленчуци, което се приготвя бързо. Тук малко по-бавно става, защото количеството е по-голямо, но... Кога ще стане готово? Около 12 ще бъде готово. И кой ще го похапне? Кой ще го похапне? Всеки може да си го закупи? Всеки, който дойде, със сигурност тези, които бяха вчера, ще се върнат и днес. Имаше вчера много хора. Доволни ли останахте вие самите? Доволни. Да, изборихме се, но една много приятна и сладка умора. Беше много хубаво. Знаете ли, тук става въпрос за повече за особен вид приятелство, може би, усмивката от среща, очудването, всички тези неща са... На нас ни харесват, няма как да са неприятни. 136 години от избухването на Априлското въстание, с какво празниците тази година са по-различни? Празниците никога не трябва да бъдат по-различни. Празниците трябва да бъдат винаги еднакви, защото, както казват, от Априлското въстание насам нищо не се е променило. Много хора закупили се и всъщност това е ценното. Да не се променят нещата, да бъдат еднакви. Искам да призова всички, които не са били на подобно нещо или са били отдавна, да дойдат, защото когато се чете Кървавото писмо, когато зачаткат копитата на конете, чувството е невероятно. Нещо те хваща за гърлото, изтръпваш по един особен начин и поне 6 месеца след това знаеш защо си българин, защо е гордо да си българин. Тоест всички трябва да бъдем горди именно заради това. Вие може би ще се захващате за работа, тъй като това трябва двама да бъркат. Да. Захващайте се и сега ние призоваваме всички наши зрители, които все още не са решили къде да празнуват днес и утре, могат да дойдат в Копривщица, има какво да видят със сигурност. Добрата храна и хубавата музика винаги сплотяват и създават нови приятелства. Благодаря ти, Ива.